Летният туристически сезон у нас завършва критично, точно както и започна. Отпускарските дни стартираха с сериозни упреци за цените на шезлонгите и чадърите по българското море. Туроператорите в Турция и Гърция, нашите основни конкуренти, пък се възстановиха от кризата. Всичко това предизвика песимистични прогнози за печалбата в края на сезона. И точно на прага му дойде третия удар. Един от най-големите чуждестранни туроператори фалиран. Британският Томас Кук отмени полети и резервации и така постави 2500 туристи и хотелиери по българската ривиера в безизходица. Годишно Томас Кук води на почивки в България между 150 и 200 хиляди туристи. И сега задаваме въпроса как всичко това ще се отрази на резултатите за сезон лято 2019, които очакваме в следващите дни, пък и на туризма ни като цяло. Отговорите очакваме от доцент Румен Драганов от Института за анализи и оценки в туризма и Димитър Попов, член на управителния съвет на Асоциацията на българските туроператори и туристически агенти. Добро утро! Добро, В Гърция сравниха мащаба на тази криза, провокирана от Томас Кук, с земетресение с магнитуд 7 по скалата на Рихтер. У нас каква ще е степента и ако трябва да слагаме някакви оценки, чак толкова ли ще са значителни щетите? Доцент Драганов. Да, и при нас е цунами. Нали, фактически ние виждаме какво се случва. Това е едно изключително напрежение. Не се е случило до сега в съвременния туризъм в света. Нито такава операция. Матерхорн по прибиране на 150 000 англичани в Великобритания. Не, пък я сравниха с Втората световна война. Да, действително това е едно голямо събитие, но по-важното е, нали, какво правим от тук нататък. От една страна ние говорим за фалит на Томас Кук. Томас Кук не е фалирал. Томас Кук UK. Те са прекратили дейността си. И това пише на всички табели на летищата. Те в момента преструктурират своите програми и ще представят на съвета на кредиторите, който е група банки, които до момента са отпуснали около 2 милиарда и 100 милиона британски лири. Те ще представят една претенция за още 200 милиона да бъдат рефинансирани, така че Томас Кук UK може да се върне на 1 октомври обратно на пазара. По същия начин вчера един от големите авиопревозвачи Кондор, нали, който е базиран в Германия, свързан с Томас Кук ГМБХ, получи рефинансиране от държавата за 360 милиона, което означава, че ние трябва да изчакаме да видим каква е ситуацията все пак. Добре, а това е оптимистично, което казвате от 1 октомври, тъй като и ние отбелязахме, че те са сериозен инвеститор, не знам дали мога да го кажа, за българския туризъм, партньор в българския туризъм и може би ще продължат да водят туристи и през зимата, и през лятото. Но какво се случва с тази криза, с тези хора, които български туристи от България, които в момента се извозват обратно към Великобритания? Какъв ще бъде ефекта? Вижте, само да се върна към това, което Румен каза. Оптимистичното случай е, че Томас Кук е нещо много голямо. Това е концерн, който има десетки туроператори под него, филиали, разклонения, така нататък. Значи, ако говорим за Томас Кук Англия, едно нещо, аз не вярвам лично, че ще се стигне до рефинансиране, защото това вече беше отказвано няколко пъти. И не вярвам Томас Кук и след една такава пауза да продължи да работи като английски туроператор. Но, примерно, скандинавската част на Томас Кук е печеливша. Почти всички спис, туроператор, да, не най-печеливши туроператори. Те имат 8 милиона евро. Скандинавците, мисля, че България не е чак. Да, държавите тук в нашето обкръжение, Балканите, защото казахме и Гърция. За туроператорите, които оперират под шапката или под концерна на Томас Кук, не всички някои ще продължат и специално скандинавските очаквам, и то вече започнаха да си работят. Само един ден ще прекъснат, ще почнат да се работят. Това е от Великобритания, който изпраща най-много туристи. Да, разбира се, да. Но тук говорим по-скоро за Кондор и за другите. Повтарям въпроса на Гери. Какво се случва с тези хора? Кой покрива сметката на тези хора, които трябва да бъдат извозени, защото това са предварително планирани полети, някой друг трябва да ги поеме? И отделно от това, българските хотелиери са имали сключени договори, които от сегашна гледна точка звучат абсурдно. Тоест Томас Кук им плаща 60 дни, след като си тръгне последния турист. Тоест има висящи задължения. Ето това са едни огромни задължения. Българските хотелиери могат ли да фалират и те? Абсолютно. Първо се появиха някакви грешни сигнали, че едва ли не гаранционния фонд лято ще покрие задълженията на хотелиерите, което абсолютно не е вярно. Те покриват само задълженията на туристите, които са в момента и трябва да се извозат. И тези нощувки, които всъщност до извозването... Какъв е този гаранционен фонд лято? Гаранционен фонд всъщност ще си свърши работата и това е много добър пример как работи един гаранционен фонд. Хората ще бъдат извозени, които ще имат допълнителни нощувки, ще им бъдат платени, а тези, които са предплатили пакетите, парите или ще им бъдат върнати, или ще бъдат пренасочени
пренасочени с други туроператори, така че почивката им няма но да пропадне. Но откъде ще бъдат върнати парите? Кой пълни този гаранционен фонд? Това държавни пари ли са? Не, Драганов? Не. Моля ви, обяснете за нашите зрители. Ами това, което трябва да ви кажа, точно както казваме, че това е един пример какво, как трябва да направи и България като гаранционен фонд, защото ние имаме ни безсмислени плащания на застраховки от български туроператори, абсолютно глупави, безсмислени плащания. Ето ви ефективен гаранционен фонд. Нито една стотинка няма да бъде похарчена от британския данъкоплатец, нито от който и да е друг британски туроператор. Тъй като такава е системата там, че всеки туроператор внася в гаранционния фонд ефективно 10% от прогнозния си оборот на база на баланса на предходната година или заявен от него оборот. Това са пари на туроператора, това са пари на Томас Кук, фактически, които стоят като неотменима банкова гаранция в банката, с която оперира Томас Кук. И сега, когато се включва АТОЛ, това е гаранционния фонд на Великобритания, те започват да харчат тези пари, които са пари на Томас Кук в банката и които той няма право да пипа. Те са точно за тази ситуация. Те са заключени, казахте 10%. Ако имате 1 милиард печалба, 100 милиона отиват там 10%. Точно така. И това са парите, които сега те харчат. Тъй като самолетите, които са на Томас Кук, които са 39 на брой, те са на земята, става въпрос за Томас Кук UK. Тъй като те са частна собственост и също са лизвани и не е платено и за тях. И затова други авиокомпании, независимо, че струват доста по-скъпо, ще извозват всички британски туристи, не само британски, български, всякакви, които се намират по света. Ние имаме българи, които са в Съединените щати и които се върнат по същата тази програма. Господа, съществен въпрос, поне според мен, който е на базата на анализи различни, които четох на ваши колеги. Имало ли индикации за това? Според мен е имало достатъчно, че Томас Кук не е в добро финансово положение. Говорим за големия клон, пък и неговите филиали. И можеше ли нещо да се направи? Тоест да не изпадаме сега в тази ситуация, да се чуят българските хотелиери с тези висящи задължения. Как ще ги покрият? Можеше ли по някакъв начин това нещо да се избегне и да се вземат мерки? Предварително говоря и от българското министерство, отговорно за това. Ние, ако казваме за българските хотелиери, какво да кажем за испанските хотелиери, какво да кажем за турските хотелиери, за гръцките хотелиери, те нима не са виждали, не са знаели какво става. Но честно да ви кажа, като експерт в туризма, толкова години, изключено е да предположа, че Томас Кук, тази фирма, с такъв обем, по такъв начин, би могла да фалира. Аз и в момента ви казвам, че не стои въпроса за фалит. Аз предполагам, че ще бъдат преструктурирани. Защото нека да гледаме реално. Тези туристи, които се превозват от Томас Кук UK и всяка друга от веригата Томас Кук, която ще бъде засегната. Какво ще правят следващата година? Ще си останат от дома, заради това, че Томас Кук е фалирал? Не. Те ще пътуват по тези дестинации. И тук въпросът вече е кой ще влезне в обувките на Томас Кук. Ето вече се фирмата, знае да ви кажа. Вижте, фирмата ще се затуи, че тя ще свали част от бизнеса. Спекулации. Фирмата ще се преструктурира, за да изчисти bad debts, т.е. всичките тези тежки, лоши кредити. Да. Включително и българските хотелиери могат да пострадат от тази гледна точка, защото те се превърнат в кредитори в един момент, ако фирмата обяви фалит сега на 29-ти. Е, от този гаранционен фонд няма ли да им бъде платен? И съответно големия въпрос, който и вие зададахте, какво правят българските хотелиери? Това, което ние трябва да направим в момента е да се обединим около това, нито един турист, който е на територията на България в момента да не пострада от наши действия. Т.е. той да не бъде обиден, да не бъде изгонен, да не бъде изхвърлен. Появиха да не бъде отстранен. Че хотелиери са искали пари. Появиха се такива информации. Това е абсолютно погрешна политика. Това означава, че ние практически гоним туристи и това ще изиграе много лоша шега. Така вие знаете да се каже, ли кои са тези година. Хотелиери, които знаем са искали? Знаем точно кои са тези хотели. И трябва да се обединим около това, което вчера каза и министър Ангелкова. Нашия проблем е, че вчера до министъра не стоеше нито председател на Българската хотелска асоциация, Националната хотелска асоциация, защото няма такава, и председател на Българската национална туроператорска асоциация, защото няма такава. И това, което направиха Турция, Гърция, Испания, всичките предупредиха нито един турист да не бъде обиден, нито един турист да не бъде отпратен от хотела, в който той отива. Имате ли статистика за това колко в крайна сметка от хотелите в България са поискали пари на тези туристи, които са в безизходица? Някакви данни имате ли конкретни? Не става въпрос това. Значи първото нещо излезе още британското посолство, излезе на сайта на Министерството на туризма, имаше една декларация, където хотелерите точно заради това можеха да си попълнят и да се вземат парите за тези допълнителни нощувки. Говорим за нощувките от момента на фалита до момента на извозването. Нали? За нощувките на хората, които са в момента. Въобще не говорим за стари задължения. Гаранционен фонд въобще не се занимава с
с задължение между контрагенти, а само за защита на потребителя. Но това, което Румен каза, аз не съм съвсем съгласен. Значи сигнали за Томас Кук имаш поне от 3 години. Мога да ви кажа, следете, виж, борсовите акциите се сринаха тотално. Имаше? Китайската Фосун наля много пари, мисля, че колко там, 200 милиона паунда, един път не се оказаха достатъчно. Всички тези опции за преструктуриране вече са минали. Те са пасе. Аз не виждам какви, кой знае какви очаквания ще имате, че Томас Кук. А иначе този вакуум се запълва много бързо. Ви казахте туи, но те са много туроператори. Мога да ви кажа, че специално добре, че в България, добре, че стана сега. Защото, примерно, испанците пострадаха много, защото имат силна зимна програма. Там е по-страшното. Така че сега има достатъчно време да се преразгледат договорите. Българските хотелери, които са работили с Томас Кук, да си прехвърлят договорите с други туроператори, което абсолютно тая дупка ще бъде запълнена. А дали не е това е момента? Дали той не катализира процесите да се така задвижат на една по-висока скорост? България въобще да погледне и да преосмисли как прави туризъм. Защото една от причините, която се твърди за лошите финансови резултати на Томас Кук е, че хората все по-често използват телефоните си, не минават през туроператорски агенции, резервират си сами, планират си сами пътуванията. Това е мода в цяла Европа. Хората спят в апартаменти, използват по-алтернативни различни източници на туризъм. Ако ние чакаме само с туроператорите да ни водят туристите, разчитаме на този туризъм, сме зависими. Една компания фалира и ние страдаме директно. Само да, във връзка с това, абсолютно прав сте. Един от големите проблеми за чартърните туроператори, като Томас Кук, това е най-вече нискотарифните авиокомпании с комбинация с хотелските платформи. Съвсем прав сте, че една почивка може да се организира с две кликване на телефона без туроператор. И така, че стратегията на българската туризъм въобще е сбъркана. Ние въобще не говорим за туризъм с принадена стойност. Кой точно туризъм? Да чуем и доцент Драганов. Да, точно това е. Този мастодонт, той изостана значително. И стана една архаична фирма с огромни заплати за ръководството и в същото време с едни тромави програми. Докато онлайн туроператорите в реално време си задържат комисионата и плащат на хотелиера с някакво съвсем малко времево забавяне, тук ние имаме клиент купува почивка през януари, а пък хотелиера получава 60 дни след края на септември парите, което е ноември. Това просто е невъзможно. Абсолютно. И това ние да казваме, че видите ли, те били много мощни и ние трябва да се съгласим с това нещо, това повече в България не може да се случва. Но отново това, което трябва да се случи. На нас ни трябва две неща. Национална хотелска асоциация, Национална асоциация на туроператорите и туристическите агенции, базирани на това, което до момента е категоризирано последните 10 години, това, което е регистрирано последните 10 години. И в същото време, действително в момента е необходима финансова помощ на хотелите, които са изпаднали в това състояние, и това е и това са безлихвени кредити от Банката за развитие, и това правителство трябва да го вземе като решение веднага. Тъй като Турция взема това решение, Испания взема това решение. Какъв размер трябва да бъде отпуснат? В размер да се покрият щетите. Тъй има ли предварителни разчети колко? Вижте, ние говорим за 36 милиона евро в момента. 36 милиона евро. Това е без натрупаните загуби следствие на това, че няма да имаме туристи до края на сезона, зимния сезон и в следващия летен сезон. Вие ги изчислихте, майче, до към 100 милиона лева. Те ще бъдат около 100 милиона лева в пълния размер, ако тези неща се случат. Но ние имаме много задължения към доставчици. Тоест това, че хотелите не са платили заплати, е един от проблемите. Но всички, които са доставили продукти на хотелите, други доставчици, те също гърмят по веригата. Моля ви много бързо да направим една бърза равносметка и една бърза прогноза. Какво се случва, какво ще покаже равносметката за лято 2019, като ударим чертата, и какви са прогнозите ви за зимата, за зимния туризъм, с оглед на ситуацията с Томас Кук. Моля ви набързо. 208 хиляди туристи по-малко на Черноморието, а в същото време ние компенсираме с културния туризъм градска и историческа среда, защото имаме по-големи пристигания на летище София. Луфтханза увеличи цялата група с 15% полети си към летище София. До края на годината ние ще натрупаме около 400 хиляди повече, които кацат. Може ли да компенсират така, тези неща? Не могат да компенсират, защото вижте празните хотели, които останаха това лято, или тези, които са незаети, няма кой да ги компенсира. Нито пък ще ги компенсира някаква летателна програма, за която говореше министър-председател, тъй като ние няма как да наливаме и да финансираме в ниско качество. Хотелите, които работеха добре и които бяха на макс и които са пълни и днеска, за съжаление, голямата част са към Томас Кук, в който иде от нейните клонове, тъй като Томас Кук не е само Томас Кук и окей. Господин Попов, поглед сега и към зимния сезон, тъй като той е на прага буквално и дали конкретно за България няма голямо значение Томас Кук, но има значение по-скоро
Да, може би косвено значение, че хората са малко предпазливи, особено става въпрос за англичаните, но най-вече Брекзит също играе роля. Си имаме спад, но по-скоро говорим за лято, което е по-важно в момента, защото сега трябва да се, договорите вече са сключени с големите туроператори, след като остана дупката с Томас Кук, трябва да се пренасочен за до година. При всички положения ще има спад, защото този обем не може да се постигне от други туроператори, а други като скандинавските, които ще продължат да работят, и предполагам, че хотелиерите няма да има проблем да се вземат парите за изминалия сезон, също ще работи с пълно намален капацитет. Това е неизбежно. Но по отношение на летен сезон 2019 година, това брой туристи, трябва крайно време да представим. Броим брой нощувки. Брой нощувките, нашата асоциация ще излезе през конференция, след като се обработят данните 30 септември, но очакваме спад от порядъка на над 10% при всички. Над 10%. Да. 208 хиляди, казва господин Драганов. Ами, господа, благодарим. Да, не звучат добре нещата, така че сега е момента да се вземат мерки. Както разбрахте, и много пъти сме го констатирали тук в това студио. Живеем в динамичен глобален свят и сме като скачени съдове, и това, което се случва на острова, дори Брекзит, има своите отражения тук у нас. Особено когато говорим за туризъм, с цунами го сравни господин Драганов, това, което се случва с туроператора Томас Кук, над 10% спад на нощувките, 208 000 туристи по-малко лято 2019. Това разбрахме ние от този разговор.